Здравейте хора, аз съм Shark и хвърли клип на нашия сериал. Днес ще огледаме само не. Така, днес ще огледаме за овцет, кози, там как ги да речете. Понеже ще ни трябва за легло. Да може така да оцеляваме пред стане вечер. Слега така по-бързо, да мине по-бързо денят. По-скоро вечерта, извинявам се. Малко съм объркан. Да, и ще ни трябва храна, защото мисля, че в миналия епизод убих прасе. И то се оказало, че не ми е дропнало под никаква храна. До вече сега. Може ли за къща? Както казах в миналия епизод, дали досъм на Майнкрафт. Окей. Ще го сложа така. Да има. За да тия е да търсиме овце. Виждам, че има много хубава така пресна горичка. Доста отдолу, да видим какво имат от нас, защото е интересно. Все пак, че да високо ще гледам овцето дали за тази планина и пред тази планина. Не може да си го. Така. Тук виждаме, че има още планини. Там виждаме рекичка с скелетон. Кул. Да, тук виждаме пайк, ще го убием. Не е проблем, ще имаме храна. Така. Добре, тук виждаме и още крайпички, ще ги убием и тех за храна. Тук виждаме също така и сад байом. Което не да го гледаме. Без никакъв проблем. Не се да тъкнем на крипър. Или нещо такова, да си взела този кактус. Не яш това, вземи кактуса. Вече както си взел с духина обикновено, дали обикновено, а не първостека специална айтем като кирка, братва или меч или лопата. Тук се надявам да има пещера, по-скоро пирамида. Но да ще се случи това. Добре, отдалечавам се долу, така че ще сложим тук един камък в стола. Добре, тук има река. Ще се върнем по нея. Искаме къде точно отива тази река. Ако нали ще бъде близко до домати, ще бъде така доста готино, но тук виждам, че ще е над горичката, което пак ще бъде удобно. Рабит. Нех шугъркейн там, ще да си го взема. И този самотен кактус. Слушай се още една какво ще правя кактусите. Чуда се. Мога да използвам може и за цвят или просто така се направя една кактус ферма. Понеже може да дава коне. Супер коне. Понеже не видях това тук. Защо не е по-дали? Често казвам не е по-дали. Имаше река.
тази гора не дава. Виж, че така малко се понатрих. Защото се затрил да е хубаво. Така че да идем там, където дойдохме. Защото и храната не става малко и става кофти. Мето виждам пища, смисъл. Което е... Ще не пада над тях. Сигурно е по-смогове. Ще ми покажа да играта. Добре. Окей. Да, това също се готвя така. Значи да там има ръкичка. Но там има Sandbile. Като съм Sandbile ще ми помежи си тази прозорци. О, първи път. Кубърката е готова сигурно. Ще сложим къде си пече. Това всъщност не знам. Опа, взял се. Така, сложили по тайтите ми като... Нали, с някакви айтите, които няма да нитрат. Мисля така леко по леко да започва си украсявам холма. Нека да направим подът и стените. Също трябва да почна да копая. За кул заер, нали, защото ще се пак ще трябва. Това велико. Това ще ни трябва и така такива, като ние имаме в честа. Опа, успих. Ще трябва да доведе на друга, защото това може да се случи по-къстен епизод. Опа, вървят за кола. Кола е тук при нас. Това доста ме устроива. Мисля, че не ми споменах. По-скоро вие сте заблязали да се кажа да го дадат мискин. Така миналия мискин го изтриха и прави. Как да го обясня, понеже тук бия с скина и... Промениха скина, скина е доста грозен променен скин и... Реши да сложа този скин. Като малко прече да видя чарактер. Но все пак. Така не е важно. Така... Се догоре. Да ги обработя. Окей, вече има торчове. Ще мога да се стим холма. И така да вземем другия останалите. Дай да го решим. Бара. Ще вземем това. Вземем камъче си, вземем такива глупости. Моля ми за детела, които имам. Като ги направих за по-малко един ден. Водя го с глас, нищо се не знае. Но се съмнявам, нали. Така... Който за сега е много важен. Барем излуча светлина. А също така ще ни помогне при подготвянето на много неща. А тук има страшно много кола, което страшно се радва, че има толкова много кола. След само да намеря вода и иглата ми ще бъде съвсем по-лекичка. Просто за сега това спешно водата. Кола вече се здобих с него с изобилия алкохол. Така че много готино. Това само водата. Колко много кола има.
И продължаваме. Добре. Така. Да запълним като сме направили. Ето така. Така и да... Ще преработим още хорошата с стара вечер, което е така. Да, падат тези неща, които мисля, че този трик се получи. Не, явно не сме толкова бързи. И получава се. Готино. Добре, аз бих, че се получи. Просто искам да го сложа. Да, кай с опадата ще е по-лесно. Значи ще довършим стерите, понеже то също с дървото няма да не стигне, така че ще чакаме да стане следващия ден. Защо има толкова много такова гравел, надявам се. Смисъл, гравела ли е напълно е нужен. Виждам смисъл. Толкова много гравела, но все пак да се направи хол. Така че гравел ще трябва да го вземем. Все пак ще изглежда нещо, в смисъл гравела доста яки пътеки се получават. Гравела хубаво да си украсиш така реперно пътеки. Най-реалистично се получават пътеките с гравел. Лично мнение. Така. Смисъл. Страдат широко това. Ще да го направим на две стаи. Така. Тези неща. Така. Сложи торче. Така малко надолу да не пече. И пода точно с 20 купчета. Е готов. Мисля, е толкова да бъде висок тавана.
Това е съвсем добре. Така, нещо почва. Така, добре, да разчистим това. О, шит. Сега ще трябва да съберем дървета. Да, тук има още такива глупости. Но все пак трябва да го направим. Ще си направя камена лопата. Така, колко стака имаме вече? Близо 2 стака. Ще трябва още да купа. Знаете ли това? Така ще го направим. Разбирате, така. И след това ще бъде тук от дърганата. За етажчета така. Уникално. Супер. Така. Вече няма ли се такова? Още малко, да нямаме дървета. Вече тия секо, свободно мога си го сложим. Си махнем тези. Да си сложим кола тук. Си вземем мървките и да си подрата инвентара. Обаче да е подреда. Ще направя една брадва. За да чупим по-бързо дърветата. Също така няма да е лошо, ще направим нова кирка, която ще използваме по-късно. Също имаме брана. Колко съм готов. Така вече става ден. Ще може да излезем навънка, да направим дървета. О боже, няма се да наберем дървета и зомби. Крипър. Насочите към мен. Фак. Вай крипъра колко бързо гръбнам. Чисто да очаквах толкова бързо гръбне. И ми отнесе ми хода. Между 2 крипъра. Шит. Не стига, че ми отнесе и покрива и... Покрива, боже. Стига, че ми отнесе, kako кажа, началото на къща, па... Ми взима и толкова много сърца. Ама че крипър. Беше от тези крипъри. Овце! Овце! Този ме взима много по-малко живот. Тия са малко ми пада. Овце! 2 са достатъчни. Ево и другия. Господин Крипър. Така. Госпожа също така. Горе-долу бая сърчица. Майко от 20 дни, които не голямо гледа. Чакай авто. Чакай.
сменя. Надявам се да имам една вълна вкъщи. Все пак да проверя. Така да сложа. Ако не друго си, така си доправя хоба. Така. Блокчета. Скоро ето така. Да, така. Нещо такова подобно. Найс. Преди да вземем дървета в тази гора. 21 минути клип, никой няма гледа. Гледайте още тук, браво, вие сте герой. Така. Надявам се имам още една вода в хола, не по-да клип, върху че беше снимал преди един ден, не по-да ли убихме, аз мисля, че убихме една овца, надявам се по-та да не лъжи, да не лъжи, не лъжи, така, добре, малко ми е труд така да играя Pocket Edition, понеже преди съм играл, дали Pocket Edition, но просто не съм се заигравал толкова добре. Трудно ми е все още, винаги ми било трудно и все още ми е трудно да играя Pocket Edition, понеже играта хича да си е лесно, нали така. Си е лесна и също така имам доста периодични игри на нея, които съм играл. Това си е друга тема. Вземай това дърво и си примерно. Спре, за това. Мога ми да ми спре, понеже паметта, нали. Малко падат на телефона. Освободих памети от сега. 20 минута. Крафтен. Сигурно вече има един стак. Чакай 23. Така и парни отнесе и всичко. Буквално всичко отнесе. Хич не жали. Така. Хора, мисля да включим клипа. Вече стана 20 минути, измислям да очаква да 20 минути, но 20 минути клип си е 20 минути клип. Съм никой няма гледа. Да, хора, взех Shark Dice и обичам с клипа, може да дадете палец нагоре. Ако имате мнение, пишете го долу в коментарите. Аз също четам с всеки коментар. Дори да е хейт, дори да не е хейт, ще го прочета, не се притесняйте. И много ще ви помогнете, ако споделите клипа с ваши приятели. И ако искате да ме следите и още с малки такива клипчета и толкова дълги, не толкова дълги, ще са по 10-15, едного 25 минути. Може да се абонирате и бех Shark Dice Мега и се излезе. До скоро.